Не е новина, че енергийната ефективност е на дневен ред за всички. SMC може да ви помогне да реализирате енергийно ефективно производство и да спечелите значително конкурентно предимство. Ето защо нашият екип от експерти ви предлага набор от услуги, свързани с енергийни оценки. Започваме с основен преглед на производството на сгъстен въздух, при който проверяваме западове на налягане, монтираме дебитомери и записваме данните, за да определим потреблението и пиковите му стойности. SMC може да направи оглед на ресиверите, магистралния тръбопровод, температурата на сгъстения въздух и това са само няколко примера. За да анализираме качеството на сгъстения въздух, можем да вземем проба, която да анализираме и да проверим точката на оросяване в различни точки на завода. Извършва се и анализ на ниво отделна машина, при който се снема профил на машината за определен период от време. SMC може едновременно да записва данни за консумацията и да направи преглед на цялостното състояние и ефективност на машината. По-специално проверяваме работата на празен ход, преоразмеряване, състояние на компонентите и енергоемки процеси, като обдухване и създаване на вакуум за възможни оптимизации. И накрая одит за отечки на въздух. Той се извършва с ултразвуков уред и се проверява целия завод, за да се изготви доклад, включващ потенциала за спестяване. Специално внимание се обръща на компресорното стопанство и ресиверите. Спестяване на разходи и повишаване на корпоративната социална отговорност. Свържете се с нашия специализиран екип от експерти по енергийна ефективност. Вашият успех е гарантиран.